По-високи цени на тока и парното от 1 юли обсъжда днес Комисията за енергийно и водно регулиране. Миналата седмица регулаторът предвиди средно поскъпване на електроенергията с 3,5 на 100 и с 4,5% при парното и топлата вода. Подробностите сега от Николай Минков. Добър ден! Недоволни имаше във втората част на днешното открито заседание на КЕВР, в което бяха обсъдени цените на електроенергията. От АЕЦ Козлодуй заявиха, че не могат да изпълнят исканите от тях доставки за бита, както и за регулираният пазар. А пък от НЕК заявиха, че цените, които КЕВР е определил, са изключително ниски и не са съгласни с тях. Чуйте още. С така подготвения доклад... АЕЦ Козлодуй е технически невъзможно да изпълни заявките на обществения доставчик, да изпълни ангажимента си към по делото БЕХ Електрисити и същевременно да осигури енергия и за свободния пазар. За